добре развиха атаката си поне до тук домакините. Трябва на Веселин Пенев в наказателното поле. Лошо излизане на Георги Петков и това трябва да бъде 1-0. Точно така 29-та минута Давид Каядов вкарва петия си гол от началото на сезона. Уникална грешка за мен тук на Георги Петков, който не разчете добре излизането си. Една топка, която бе пратена на балона към наказателното поле, се оказа твърде сложна за вратаря, който нееднократно спаси Славия от началото на сезона, но тук направи фрапантна грешка и подари първия гол за Берой в този матч. 29-та минута, не може да се каже, че не е заслужена предината. Вижте още веднъж тук, доста пасивна бе като цяло играта на всички защитници в черни екипи. Всички стояха и гледаха как двама съперници на отбероя са в наказателното поле. Елио Мартинс и Каядо. Георги Петков тръгна да излиза и се размина с топката. Безобразно поведение на вратар и защита на Славия. Абсолютно елементарен гол пуснаха гостите. А Давид Каядо вкарва петия си гол от началото на сезона, за да изведе Зарали напред в резултата. Пети гол за Давид Каядо в на матч номер